Здравейте, свободни българи! Когато започна подготовката за протеста, ние много се чудихме дали вместо Big Brother не би подхождало по-подходящо друго име. Наглите три! В момента ние всички българи участваме в този филм, защото сме обект на въздействие, психическо и всякакво от това подслушване, което се осъществява. Искам да подчертая, то вече се осъществява. Апаратурата е купена още при Станишев, а сега Борисов я използва вече. Ние го знаем това в така наречения отдел вътрешна сигурност. Това е наследника на бившата държавна сигурност. И когато Станишев говореше, има ли нормален българин, който да се интересува от държавна сигурност, днес ние сме свидетели как Борисов го доказва, че всички българи с неговите действия, че всички българи са подложени на този психически стрес, на това следене, това подслушване. Слава Богу, може би в кавички го казвам, че в тези дни цяла Европа разбра за епизода от филма "Наглите три". Наглата политическа класа излъчила един кандидат за еврокомисар. Стигнахме до там, че България и всички българи изпаднахме в жесток резил пред цяла Европа. И заради това нашия глас днес е силен. Ние искаме не само да се спре този законопроект, а изобщо да се преразгледа целият закон за електронното следене, ЗЕС, тъй като в демократична Европа Директива 24/2006 се изпълнява по съвсем друг начин. Не по този нагъл начин, както го правят политическата класа в България. И затова нашия лозунг е на Асоциация на свободното слово Анна Повитковская е ГЕРБ плюс Атака, защото те приеха на първо четене този законопроект, е равно на милиционерщина, диктатура, ксенофобия и глупост, защото всичко, което прави Атака, ние така го наричаме глупост. И се надяваме, че ако в миналия век настъплението на кафявата чума бе спирано от един станал символ на свободното слово на 20 век Юлио Случай, хора, дете, то днес в 21 век, който е век на информационните технологии, ние, които сме тук на този площад свободни българи, трябва с GSM в ръка да кажем не на подслушването. Не на подслушването! Не на подслушването! Не на подслушването! Благодаря ви!